Здравейте! Ние сме по 2,5 мнения в матча. Това съм аз, Дидо, а до мен е Тонката. Дай да се видиме! Здравейте! Здравейте с втори епизод на предаването, където отново ще говорим за български футбол, но днес ще имаме и малко новини от така наречения голям футболен елит. High Life. Точно така. High Life. Доволен ли си от изминалия кръг? Кой игра? Игра ЦСКА, нашия любим отбор. ЦСКА, да почнем викам по мачове да ги започнем. Ще ги започнем по мачове. Първо само да напомним на всички, които гледат това видео, subscribe, лайк, всичко, което се сещате. Помагайте на нашия бизнес, защото Тонката ще остане без телефон. Няма телефон, момчето няма как му звъна. Искам да сменим камерата, искам осветление. Нищо не правим така. Така че, да. Да започнем с българския футбол. Не, да започнем. Или? Лайквайте, шервайте, бийте към банката. Сабскрайбвайте се. Е така. Добре, дай сега по-сериозно. Да започнем към по мачовете, реално, които бяха предния кръг, като нали, те бяха първо Арда, Ботевраца, Черноморе, Берое. Берое е интересното там. Чакай да почнем от първия. Първия, какво ще говорим за първия? Има ли нещо интерес там? Кой беше първия? Първия беше... Арда... Не, Арда. Ботевраца. Не. Чакай. Берое Ботеврац. Аз нещо не гледам. Мисля, че Ботеврац играха с Берое. Ботевраца, Да. Берое, аз гледам предния кръг. Единица на Ботевраца. Да. Аз го дадох Хикс, ти го даде двойка този матч. Аз вземах обращалка. Обращалка, значи първото ти излиза, не, то даже кога влезе второто май. Еми да, значи двамата не го познахме, така заключваме за този матч. Но интерес там е вече Бероето, защото Берое, какво става? Криза. Не знам чете ли, ще ли да им взимат автобуса, сега преди да почнем гледах, че шало и без косачка останали даже. Еми, хубавото обаче за Ицо Янев. Първи матч, победа над Берое. Ицо Янев... Перфектен. Идеален. Ще видим. Не съм гледал матча, не знам дали са играли... Ма той си гарантира поне 10 матча сега да остане още. Това се гарантира още като са го взели, но при Бероето там е, че срещу Берое, те там са в тежка криза. Феновете са недоволни, между другото, от смяната на треньора. Старият треньор го харесвали. Отделно финансовата криза. Четох, че нещо имало неразбирателство с ръководството треньора. И затова са се разделили. Не толкова заради резултатите. Най-вероятно, защото те почнаха добре. Да. Обаче финансово, сега, доколкото четах, привържениците искали стария треньор. Старият треньор искали изобщо нови собственици. Искали да продадат акциите. Еми Берое никога не са имали толкова малко българи в състава. Нормално е да искат промени. И толкова много аржентинци. Меси. Скоро Меси. Чакаме но Меси. Там са много недоволни феновете от цялата схема. Mm-hmm. И така, косачката, защото косачката им взимат. Нали, автобуса е бил, те плащали найем за автобуса на Марица... Тя тази косачка знаеш ли каква е? Нямам идея. Чел ли си? Тя е някаква първата света, преди няколко месеца бях чел първата света. Да, първата света е, но не е при тях, че е първата света, просто са си купили такава, която коси сама. Пускаш си я и си върти из терена. Нагласиш се, като с тия роботите за чистене. Да, явно те затова нали, го казват това, че им взимат косачката, защото действително може би е доста скъпо. Не знам, но очевидно Берое тръгва надолу вече. Еми, те нагоре не са тръгвали скоро, така че надолу не е ново за тях. Имаме ли някакво видео от този матч или преминаваме към следващия? Не, направо към следващия. Видеята на... Кой е следващия матч? Черноморе Ботев. Що гледам стари работи, бе? Не мога да ти кажа. Аз съм много хубавче. Цеката с Черноморе. този матч двамата го познахме, че ще е твърд Хикс. Излезе си 1-1. Но пък не познахме какво ще се случи на матч. Алекс Фернандеш. Да, не предположихме, че ще има проблеми Илян Илиев с един от футболист. По-скоро футболист има проблеми с треньора си, защото ще има проблеми. Илян Илиев няма най-вероятно никакви проблеми с това момче. Имаме ли видео там някакво или просто имаме коментар? Добре, имаме коментар. Едита, защото съм гледам едитор. Имаме коментар на Илян Илиев, който каза, че в интервю след матча, поне гледах интервюто, каза, че ако още не е разбрал къде се намира и кой е, вече ще разбере.
Ще всичко да прави, каквото му каже. Каквото му каже, това ще да прави, да. И Това малко ме големи притеснява, защото може Илян Илиев да е фетишист някакъв. Ще притеснява, ако беше Вили Вуцов. Да. Или Кокала. Или Кокала, да не му покаже Кокала и да вика, давай, искам. Да. Както и да е. Алекс Фернандес не е лош футболист, ама явно всички чужденци, като дойдат тук в българското първенство и се мислят за богове. И оттам идва. 5 сини мача, това им е цялата. Сега ще потърка скамейката още 5 мача и ще стане всичко. Те може да го свободят, аз не се знам. Може да го но свободят. според мен той просто ще клекне. Фернандес, вече зависи от Най-вероятно да. И вече големия матч, голямото дерби. Ботев срещу ЦСКА. Ботев ЦСКА. Там ще покажем директно, почвам с една картинка. Да видим. Да, наистина хубав момент от матча. Виждаме фен на ЦСКА и фен на Ботев заедно гледат матча. Фенчето на Ботев за него е нормално отбора да губи, виждате, не е тъжен. 0-1 резултат към този момент, в който е снимката. Пък момчето, ето ЦСКА-чето му показва резултата на таблото. И той е изненадан, че ЦСКА води. Той пък е изненадан, че ЦСКА води. Този сезон, че ЦСКА и че ЦСКА игра добре. Да. Защото наистина ЦСКА изграха втори пореден хубав матч. Тук не съм много съгласен аз, лично мое мнение. Старите матчове, човек. Лично мое мнение, според мен наистина силен мач на ЦСКА беше предния мач в този сезон. Аз сравнявам с началото. В смисъл, това беше мач. Последните минути опълченците на шипка. И първите и последните минути бяха в Ботев. Първите 15. За мен не е сериозно отбор като Ботев, колкото и гости на техния стадион, така нататък, толкова сериозно да ни натиска и да ни натиква. Мисъл, ние имаме доста сериозни футболисти в момента, Ботев е в някаква криза горе-долу. Не може така да ни надиграват, според мен. Но пък имаше и тежък удар по Ел Маестро. Да, по Евтич, Нестор Евтич. Нали така му беше едно от имената. Уил Смит, друго беше. Джон Смит. Ами, тежък удар по главата, маслина ли бе, монета ли? Има снимки, че нещо лъщащо. Има теории. Може да е било топче за отбилички. Може. Може и капачка от някакво шишенце. Може да е бой куршум. Може и с куршум да са го замерили с куршум. Не да са го стрели, той да е първия замерен от куршум. Да. Може. По принцип това е малко плашещо, защото преди години на дерби с Левски бяха ударили Стойчо Младенов по главата с... Да, спомням се, с снежна топка. Беше забавно, тогава на мен беше смешно. И той падна. Сега замерят пак, треньора пак пада, опасно е да с треньора ЦСКА. Чудех се тогава... Няма да стана треньора ЦСКА. Ела малко насам сега, защото ще излезе извън кадър. Чудех се тогава защо ми е толкова кеф, че го удариха Стойчо, а сега вече знам защо ми е кеф. Никога не съм го харесал този човек, ама никога не знам защо така ми е толкова антипатичен. Винаги като ни е треньор, винаги състава не е такъв, какъвто ми харесва на мене, ведомо се. То не е, че трябва на мен да ми харесва, ама винаги му намирам поне 3-4 големи кусура. Пуска си кой си иска. Той затова е треньор, да. Но пък взимаше големи футболисти по едно време. Взимаше Лео Лима, Солса. Да не бяха от Волкото. Да. Ама те там други ги взимаха и не ги взимаше и той. Да. Но примерно Тони Силва е един от добрите му трансфери. Да, не беше лош тонката. Но игра само при нас. Тонката не беше лош. След това нищо. Да, като цяло да. Просто явно нивото на нашия шампионат такова, че позволяваше да си разгърне потенциал, който няма. Честно казвам, смятам, че Стойчо е голям мотиватор като цяло и може да мотивира... Мислиш, че това му е като треньор? Мотиватор? Това му е главното, според мен. Като Марио? Примерно сега, нали? Марио е един... Те са на едно ниво за мен и двамата. В смисъл, не мога да кажа, той е по-добър да влияе. Това са за жалост най-добрите треньори в България. Български треньори, не България. Защото Ел Маестро е български. Аз Любо Пенев го слагам много по-високо. За мен е добър треньор Любо. Не, мерси. Любо, Вили Вуцов и топ 3 ще си направя сега. Своеобразен. Любо, Вили Вуцов и Илян Илиев. Топ 3 на менеджерите в България. Запомнете ми думата. Не. Ако вие имате по-добри предложения за топ 3 менеджери в българското първенство, честно казано, напишете в коментарите. За българин треньор, аз много харесвам в момента Илян Илиев. Защото е просто стила му на игра, примерно не е такъв, който би пасна на ЦСКА. Той играе малко по-дефанзивно настроено, въпреки че този сезон не играе така. Но той е голям тактик, в смисъл там его му правя. И е един от треньорите, които ни дадат никой. Харесвам го и аз доста. Затова ми е в топ 3. Да.
Да минем към следващата новина. По-важното за този отбор. Да, най-важното в момента за ЦСКА. Кое бе? Първата копка. Че се бави нещо... Чакаме вече 3 години. Но нещо, зелени, слушали. но не от Лудогорец, най-вероятно. За съжаление, нищо ново под слънцето. Там, това е тъжния момент тук, като новина от Николай сайтовете. Веселинов, заместник кмет на район Красно село. Човек, Той... който пуска доносите и нещата, които... Нека му кажем пак името на господина, който пречи на осъществяването на един проект, който е хубаво нещо за нашия град, но за съжаление... За нашата държава като цяло. За нашата държава. Даже като се има предвид, нали, че там и зелените някакво да кажат, защото реално ЦСКА връща много от градината на градината на стадион. Примерно там, където са в момента игрищата, всичкото ще е бързотира, няма да е стадион. Да. Така, Николай Веселинов, заместник кмет на район Красно село. Приятелю, съвземи се да не те съвземе някой друг. И това, което гледам сега, нали, пишат, че 3 месеца от 14 септември е цялото нещо, 3 месеца горе-долу отшало да трае това цялото, после най-вероятно ще има той 100% ще го, нали, като невалидно или там не знам. Поредният човек пречиш на хубавите неща в българския спорт. И не само, и българската инфраструктура, и българската... Да, като цяло. Нали, тъжно. Много тъжно. Много е тъжно. За второ четене, моро четене и то пак забавя. Ясно, пак ще стана 10 четения и накрая само ще сме чели, но няма да сме... За другия сезон на шалото, живота здраве, това вече го говорим. Това го слушаме отдавна. За съжаление, такива хора не знам защо само пречат на хубавите неща да се случват. При положение, че тъмънта на нещата с държавата, която дълги години пречеше, има финансиране, има всичко. Не знам. Нещо друго. ЦСКА 2. Най-после. Там... Стамен Белчев с важна победа. Ние го натиснахме в миналото предаване. Казахме за него, че не се справя добре начало на ЦСКА 2, но ето, че е победил отбора на Левски 2. Чакайте да видим. С 1-0, разбира се, не повече, но пак е победа. Виж сега какво е притеснителното. Виждаме топ 13 на трета аматьорска лига, където играе. Да, Лудогорец, Черно море и тук са в челото. Чакай сега. Да ги виждаме топ 13, ЦСКА и Левски ги няма. Да, разбирам. Чакай, те са... Те ги няма и в 16-ката. Явно те са в някакъв виж, има Норд-Уест отдолу. Норд-Уест, те пак са надолу. ЦСКА трети? Ти да видиш. Значи не е толкова зле. Просто явно виж, те тръгнаха с 3 залоби, ама после виж как са набрали. 6 победи и 1 равен. Добре. Левски са 14. Да, те нямат равен. Славия е интересно, че са 16 чак. Аз от тях ще скъвам чак повече. Цеката 3 играят чак. Хората имат отбори там за всеки да имам, да играе. Приятел, семейство и така нататък. Това е вече, защото преди път просто коментирахме за Стамен Белчев. Го вметнахме, така че... Пак вмятаме, че е браво на Стамен. Справил се добре явно в последно време. Аз никога не съм бил разочарован от него като треньор, като човек, така че нека да продължава по същия начин. Скоро ще бъде треньор и на нашия отбор, на първия отбор. Със сигурност той ще е следващия. Аз съм сигурен, че ще е следващия. Може да е след 3 години, но той ще е следващия. Това е моята прогноза. 3 години искаш? Така че майстор ще... Супер, дано. Не го вярвам. Дано. Никога. Кой е следващия матч? Така, следващия Арда Хебър 3-1. Арда Хебър 3-1. Това матч, дето ти бях казал, че не мога да стиснеш, толкова е твърд. Единицата. Това ти бях казал. Не, за това бях казал. Специално съм гледал видеото за този матч. Коментара ми беше толкова е твърд, че не мога да стиснеш да го смачкаш. Така, единица твърда. Там няма какво да говорим. Няма какво. Имаме красив гол, който ще гледаме след малко от този матч. И това е в една друга рубрика наша. Люблика. Да. Локо Пловдив срещу Славия. Тук имаме какво да кажем. И двамата го познахме, очакваме резултат, но имаме и какво да кажем. Локо Пловдив е първи в класирането с забележителните победи всичките си мачове без един, в който свършва на равен. Тоест, печелили са 99% от мачовете си.
Между другото и Черно море продължава да Черно море с две равни и те са без загуба, но с три равни. С трети равни са. Но продължава да са без загуба. Но Локо Пловдив просто нямат грешка, имат една единствена грешка, един хикс и той не знам даже срещу кой. Можем ли да проверим срещу кой е равния на Локо Пловдив? После. Да, разбирам. Ако знаете с кой е равния на Локо Пловдив, моля да напишете в коментарите. И после Левски измъчено на етър. Тук сега разминаха се очакванията ми на мен поне. Ти го даде за хикс, мисля, че това матч. Да, но моите очаквания се разминаха. Казах в миналия епизод, че това ще бъде най-голямата разлика като голове в матч. Т.е. ще бият с много. Това каза, че е твърд матч. Но и за Арда казах, че е твърд. Ама твърд. Така, и Левски изненада. Не, всъщност Левски не изненада, защото от един приятел разбрах, не съм гледал матча, че са имали към 20 удара в този матч. В смисъл, трябва да бият доста повече, нямат кой да реализира, което не е нещо ново. Така че изненадващо, но Левски едва победи етър. Явно. Да, там има вече други... Вратаря се е справил доста добре, защото и Ники Костов го похвали за играта му. А като казахме Ники Костов каза нещо много интересно след матча по посока сектор Б. Сектор Б, сектор А, вече не знам кой къде е. Да, и ние не знаем кой къде е, но ето, високо напрежение на Гереня, четем тук една статия на колеги от един сайт. Феновете са отговорили на Костов. Какво са отговорили? Аз не съм гледал отговора. Само да върнем, Костов каза, че е разочароващо това, че по този начин продължават протестите с обърнатите транспаранти в сектор Б, което не било нормално с оглед доброто представяне на състава. И какъв е отговор на сините фенове? Синя инициатива е казал, че не е той човек, който ще коментира подкрепата на отбора. Накратко е казал това. Да. Ами, аз пък смятам, че той до голяма степен е част от този отбор. Той е треньор на този отбор и е редно той да вземе отношение по този въпрос. Проблема знаеш къде е там, че Левски, Мъри като се махна, те играха наистина добър футбол и тогава Топчман беше след него, който реално вървеше по същата посока, същия футбол. Сега обаче забелязаха феновете на Левски, че вече почна да има спад. Почнаха да имат сътресение и игрово, не само управленски, защото управленското е ясно там. Вече... Да, и аз мисля, че може би наистина Ники Костов каза, че след мачовете в Европа е паднало така... паднало е малко... Как се казваше? Желанието. Мотивацията, желанието на играчите. И заради това, на това той дължи по-слабата игра в последните мачове. Според мен просто не... Добър ще си покаже, идва мач с ССК скоро време. Ще си покаже кой какво и кога и как. Но пък може да е друга причината. Може. Петрос Бумал. Не, какъв беше бе? Бумал беше наш, той е друг, той е Жереми Петрис. Бумал между нас беше много добър. Много добър, аз го харесвам. После в Русия отиди и аз го харесвам. Нищо не направи, те и там нещо има. Жереми Петрис остана извън групата, това можем ли да го споделим на... Що да не можем, ето. Да, на хората. Ето, остана... Ето го това красавец. Да, извън групата за мача с етър. Така, тук вече можем само да гадаем дали причината е някаква контузия, някакви семейни проблеми или това, което аз си мисля, недоволството от феновете заради това, че той хареса в една от социалните мрежи победата на Лудогорец срещу техния съперник в евротурнирите. Знаеш, според мен това е едното, не е другото. Според мен просто той хареса, защото най-вероятно ще отиде там. Именно. Рано или късно. Именно. И може там би... обаче не заради феновете ми, самия клуб просто няма да иска да разчита на него. Да. Възможно е. Ами ето поредния... Задание, то не е само България, в чужбина го правят редовно това нещо. Така, че... След трансферите на Десподов и Недялков в Лудогорец, след това Силга, което каза за Лудогорец, сега какво е имал предвид, контекст и така нататък, след преминаването на Сумберг в Лудогорец, вече и това много е вероятно да стане, но съм притеснен. Притеснен съм, защото българските чуждестранните футболисти и не само, и българските също, предпочитат парите пред това да играят за силни и известни отбори български. Сега, Лудогорец може да е всичко, всички знаем, няма какво да се кривим душите, че
Стадиона там стои празен. Колкото и да е нов, колкото и да е хубаво съоръжение. Къде видя празни места или Къде видя, къде не видя. Пълен съм го виждал, може би 2 пъти и той единия път не играл Лудогорец на националния отбор. Тъй, че... да. Мили са, значи то там е... Не знам, Лудогорец в момента, често казвам, това са най-слаби Лудогорец, който съм виждал Последните сезони. Тук като цяло е. Да. Откакто са в първа... Преди 2-3 зона бяха пак слаби. Дам го взеха. Миналата година бяха пак зле, но... Миналото не бяха зле, там ги изкараха Кирчо и особено Тиаго, който беше невероятен футболист. Трябва да го видим другия път, ще поручим за Тиаго какво става с него, защото... Да, дали вкарва в Брюш. Не моля ли сега да погледнем тази информация? Дай да видим в Брюш как е. Много мощен тип. Докато Тонката проверява развитието на Тиаго, редно е да ви съобщим, че днес ще говорим и за футбол от големите първенства. Ще дадем най-вероятно коментари, прогноза за един голям матч, който ще се състои през следващите дни. А сега нека да погледнем... 7 мача, 4 гола. 7 мача, 4 гола за Тиаго в Брюш. Ами, това мисля, че е красноречиво. Повече от 50% успеваемост. Общо 14 мача, 6 гола, 1 асистенция. На всеки 500 минути вкарва, на всеки 134 минути вкарва гол. Да, горе-долу на всеки 2 мача. Мач половина. Гол. Ами, браво. Добър футболист, определено. Той още е млад. На колко години може само да погледнем? 22. На тази възраст той спокойно, според мен, на 25-26 вече може да играе в някой наистина голям отбор, ако продължава по същия начин. До 25-6 трябва да човек, според мен. Коло Муани на колко години е? Вчера гледам, че е вкарал за ПСЖ даже. Коло Муани... На колко години е той? На колко години отиде в големия, в голям отбор, като ПСЖ, който е голям заради парите си, разбира се. Има и някакви традиции. Доста хора ще ни псуват сега заради този коментар. 24? 24, да, по-млад е, да. 24-25 е нормално. Значи да тръгва. Трябва да тръгва. Значи този първи и последен сезон трябва да му е на Тиаго, ако иска да се развива и да отиде някъде, може би в Бундеслига и оттам да изскочи и той в голям отбор. Това му е пътя. Успех му пожелаваме, макар че имаме много лоши спомени от него като цяло, феновете на ЦСКА, но добър футболист, определено. Преминем към следващия матч. Ние за Левски всъщност казахме за Левски всичко, което имаше. Да, това е важна тема според мен и трябва да го обсъдиме. Аз там не знам нищо, така че сега, много накратко това, което искам да кажа е следната ситуация. Пирин подава жалба към, мисля, че Българския футболен съюз или там не знам коя комисия точно, за това, че Левски е имал повече играчи в тимовия лист при матч с тях описани. Тоест имали са един играч повече в резервите. И съответно този играч не е бил използван и съответно от БФС излиза с позиция, че Левски си имали право на 5 смени в този матч, използвали са 4, всичко било в реда на нещата, била станала някаква грешчица, която грешчица приключва по този начин. Нито че е тук за финансово наказание, нито че е тук за... да не говорим за служебни точки за пирени и така нататък, това даже въобще не е на дневен ред, но защо отново за пореден път за някои майка, за други мащеха? Аз знаеш за какво сещам пък, за пената, като кой казал там нещо, беше видял да се стави един път на история и накрая излизат на 11 на 12 човек. Да. И те казвам, тренер, не така ставим взим повече. Ти като много знаеш, няма да играеш. Решава се проблема. Илян Илиев така ги решава проблемите, така че Алекс Фернандес, ако гледаш това видео, а ние сме сигурни, че го гледаш, и ако разбираш български, че не разбираш. Той си пуска субтитри. Да. Това исках да кажа само. Ти го обърна на майтапа, ама според мен това не е нормално. Не е нормално. Това е всеки път. Всеки път има някакви компромиси. Всеки път, как може становището на Съюза да станала грешка, ма той не е играл в мача, няма ядове. Хубаво. В смисъл, дай да си пишеме по 5 човека отгоре, тук виж някой ти потрябва по време на мача и после да викаш, станала е грешка, съжаляваме. Несериозно. Между другото... Би ли го пуснал това? За Пирин. Виж колко пално минаваме обаче, Перфектни сме. Не, чакай, така искам да го представя.
С барабанчета. Снимката скрия. Ма няма, те хората видяха вече. Нищо скрия, пак ще го направим. Янко! Тан! Янко Георгиев по повод скандиранията от публиката, от бивши му отбор на Пирин. Публиката на Пирин скандираше неприятни, нецензурни думи по посока стражът на Крумовград, който миналия кръг с теб пък го забелязахме на едно видео и ти беше с ръце на главата и каза: това Янко ли е? Майко мила, доста е качило момчето. Според мен това го показва на нас точно за... Да, за може и за нас да е... Кой да кажа, че съм дебил? Не, това, той всъщност какво показва, ние не виждаме нищо друго, освен че прави така с ръкавицата, да, просто е попаднал. Да, просто момента, в който е спрял каданса е такъв. Иначе това, че и в устата му, нали, той тък му тръгва да казва нещо от сорта на fuck off, бе. Ей, тренер. Мисля, че точно fuck off им каза. Както и де. Според мен на български нещо като вицата... Гледах клипчето, май не беше на български, ама нищо. Ето, значи той знае чужди езици. Знае чужди езици, те затова го взеха в Крумовград, защото те там не са много българи надолу по това. По границата. Както и де. Да преминем към следващия матч. Това е реално вече. Крумовград Левски. Това е? Левски чакай, пак си в грешка. Локото, ние за Лудогорец вече говорихме. Добре, Пирин го говорихме. Обращалката на Лудогорец. Това ни е последния. Така, един приятел, поздрави специални за Любо Королев, ми прати снимка, че е заложил на този матч. Имал е залози. Не, за над 3 гола в матча или нещо от този сорт. На 2,5. И аз му написах: то супер, ама поне да беше останал единица този матч. Той ми казва: няма как. Сега тук искам да коментираш ти. Какво означаваше коментара му няма как? За единица. Какво означаваше това? Какво имаше в предвид? Защото аз съм от краен Софийски квартал и не разбирам. Няма как, защото всичките знаят, че там се играе до гол на Лудогорец. Те са вкарали в редовното време. 3-4 гола. По принцип, ако беше нещо закучило, в най-лошия случай един гол. Само да попитам, много интересен момент. Гола на Лок София първото по време ли пада? Обръщалка ли е матча? Значи тук имаме наличие на... Моля ли сега да пуснем една специална снимка? Имаме ли я в готовност? Та-дам! Няма да видиме. Чакай се. Дай. Да, направиш така първо. Тук малко сме изрязали. Така. И то е ясно кой е човека. Пусни ни пак, моля те. Да. Чакай се да... Супер е, няма нужда. Да. Както виждате... Здравейте. Както виждате, Бате Венци с обръщалките му, ще казвам на всеки по една обръщалка, ако го изберем за кмет ли беше, за какво беше там? Няма значение, ако го изберем. Да лапа парите от... Така че, не знам доколко мача на Лудогорец има общо с тази ситуация, но явно това има преди моят приятел с думите си: няма как. За единица няма как. Обръщалка. Това е за Лудогорец. И двамата го познахме и този матч. Реално само да кажем, от 8 матча аз познах 5, Тонката позна 4, така че мисля, че сме с добра успеваемост. Над 50% общо, така да се каже. Така че доверявайте ни се от време на време. Не винаги. Аз съм точно 50, си на малко повече. Да, той е точно 50%, аз даже го... Обаче пак аз играх и някои по-такива... Но нещо много скандално. Тонката позна головете на ЦСК, броя на головете на ЦСК срещу Ботев, а именно 2 гола, като позна, че единия голмайстор ще е на зон и позна националността на другия голмайстор. Той каза Хайнц, а той беше Линцет. Така че, които са норвежци двамата, както знаете, така че Тонката получава специална награда в следващия епизод. Ще видим какво ще му измислим на Тонката. Това са мачовете, добри прогнози бяхме дали. Искаш ли да преминем към рубриката Гол до гол? Време ли е за тази рубрика? Кой ще е голя, ти ли аз? Головете ще са в мачовете. Айде да видим сега, значи... Може да пуснеш на екрана на зрителите да гледат, ако... Пак малко от колегите от едно друго място, те са потвърдили 5 гола, така че... Добре. За тези 5 гола. Ние не сме ги гледали също, така че гледаме заедно с вас. И ще реагираме на живо на тия гола. И предния път никой не писа нищо. Не на живо. Никой не писа нищо, за голове. Ние си ги избрахме, ние си ги пуснахме. Ние сами може да си говорим, ние ще си гледаме предаването, няма проблеми. Ние не си избрахме, реално никой не е гласувал, тъй като гласуваме ние. Аз избирам гола на Мечев. Дето я обърна. То е ясно там, само той беше хубав.
Така. И гледаме сега. Тонислав Йорданов. Заслужава ли това момче да играе в ЦСКА? Мисля, че да. Но то Тунгара е много добър човек. Добър човек и добър футболист. Ето как я копна. Иначе добра намеса на вратаря. Добре, той добре излезе, не се намеси, но добре излезе. Ние то гол го видяхме. Я да видим сега. Ей, виж феновете на Локо, те са шампиони вече, бе. По феновете гледаш как те са шампиони вече. Локо Пловдив брутален старт на сезона. Имам предвид, че Конате също е много добър. Искам да върнеш, можеш ли да върнеш назад? Можеш ли да върнеш? Да, вратаря. Искам да забележите движението на вратаря в момента на удара. Гледаме вратаря. Гледаме вратаря. А кой е вратаря? Само да върнем отново, защото е много важен момент в матча. Да. Това е второто полувреме при 0-0, нали така? Това сериозна намеса ли? При 0-0. Не знам. Не знам. Тук мирише малко този матч. Тия Славия продължават с техните истории. Така, гледаме следващия гол. Арда Хебър 2-1. Арда Хебър, за който ти коментира по-рано. Трети гол на Арда. О, много добре, браво. Кой? Пак ли Тунгара се пребори? Браво. Еми, този човек е бати футболист. 2 асистенции. Браво. Тунгара ги направи двата гола, само да кажа. Опа, имаме още един гол на Локо Пловдив. Пак Конате, тук е много късметлийски гол вече. Между другото, Конате е много добър футболист също. То ли? Да. Я да го видим сега как проби хубаво. Да, никакъв шпагат, нямаше никой нищо. И какво се ядоса? На кой се ядоса петицата от Славия? Че не можа да му вземе топ. Има още един гол ли? Това е Локо София също. Локо София отгоре. Хубав гол, признам. Не знам. Много трудно ми е да избера. Малко заспал защита ми се видя. Сега. Реално, кой е този, не знам. Първия гол на Локо Пловдив, вратаря ако се беше намесил, нямаше да е гол. Гола на Арда на... И двата гола на Арда ми харесаха. И не знам този на Тонислав или този на... Който вкара втория гол, не видях кой беше. Гласувайте, тук е спорно много. Спорно е за друго, защото пак нямаше толкова красиви голове, нали. То затова е спорно. Не толкова, защото, нали, бах ти головете от кой да избера. Е, като на Хайнц, примерно първи кръг. Да, първи кога беше, първият гол. Мисля, че първия кръг беше. Не кажа. Това е положението. Този път гласувайте в коментарите, искаме пишете. Бъдете по-активни. Да църкат коментарите, да чуваме. Искате награди ли чух? Да получите награда, да изберем един от коментиращите, който да получи награда чорапи на Христо Тричков. Пак няма никой, така че няма да има награди. Да. Добре, значи прогнозите вече да минаваме към прогнозите. Към Англия. Минаваме към прогнозите за следващия кръг. Нека да видим какво ни чака. Чакай да кажем първо предния кръг, какво е казал. Ботев Враца Берое. 1-0, аз съм казал 1-2 обращалка. Аз съм казал Хикс. Той е казал Хикс. Никой не познава. И двамата не познаем. Цеката срещу Черно море. И двамата Хиксови, бяхме сигурни двамата. 100% и двамата в този Хикс. Излизани. Аз се чуих дали е 0-0 или 1-1. Това беше нещо. Ботев Пловдив ЦСК, Тонката казва двойка с голове на Назон и Хайнц. Много близо беше да познае абсолютно всичко. Аз казах Хикс, много близо бях, но реално сбърках. Не беше много. Не, много близо бях, защото последните 10 минути не излезахме от наказателното. Матч си беше за гол. Преди това си ги мачка. Спорно много за мен. Дай да видим владение, айде да видим владение, да видим удари. Айде да видим статистика от матча. Защото не съм сигурен, че сме ги газили чак. Не можем сега, трябва да влизаме в специално място. Добре, минаваме към следващия матч. Арда Хебър. 3-1, аз честно казвам съм изненадан от резултата. Аз не съм, защото казах, че това е твърдата единица. 2-1 за Хебър. Казах ви, че това е твърда единица, супер твърда, излезе. То го познах, признам, то си го хванах. Просто Арда са много сериозен домакин. Както и Хебър, между другото. Те също са много сериозен домакин. Ако играеш, ако бяха Хебър Арда, ще ти кажа единица. Как ти Локото? Да, те, особено с Славия, ако играят и вратаря им е без две ръце, както в този случай, те също са много сериозен домакин. Така. Локо Славия 2 на 0, там... Този матч беше ясен и от двама ни казахме единица. Там е другия, дето бяхме сигурни. Едва ли коефициентът ще е бил висок, така че дори да сте го играли, знаете, че не сме ви помогнали много. Левски е етер. Тонката рискува с този матч, не е толкова, че смяташе, че е Хикс. Според мен рискува с този Хикс.
И за малко И за малко да познаем, макар че Левски имаха 40 удара в матча, но Няма да. значение. Един на нула за Левски. На голови. Аз го познах, че тонката беше близо. ЦСКА много пъти като губи, той ще губи заради много пропуски. Така е, да. И други изправят на атака и вкарат гол. Предния звън имаш някакви такива матчи. Пирин Крумовград, единица, 1-0. Този матч и двамата го сбъркахме, дадохме двойки. В Аз този задах матч. Хикс бе. Двойка даде. Как двойка бе? Ето го бе, предпоследния. Аз съм сигурен, че Ето ти го предпоследния. Ти си дал двойка, аз съм дал Хикс. не знам, защо съм ти го писал Хикс, защото съм сигурен, че гледах клипа, пак го гледах след като го Не, пуснахме, бе. че ти каза двойка и аз се увляках по тебе. Не е вярно. Добре. После ще го видим на... Добре, няма значение. Въпросът е, че двамата не го познахме. Пирин биха Локото и София Лудогорец. и Лудогорец. То го познахме, че ще е Тук двойка. То беше няма ясно. човек, кой да не го Да, е тук познал. чупиме химикалите. Няма, Давай, чупи. това е на винт и се завива Чупи, и няма да, и проблем. се чупи. Няма проблем. Да, щупи го, браво. Ето, готов. Браво, да. Чисто, Ако искате тонката да има нов химикал, здрав, с хубав винт, чисто нов химикал. пишете в коментарите, защото иначе Така. няма да стане. А, Няма да стане. Дай да продължаваме сега, защото има междинен кръг. Тази седмица утре започват мачовете. Супер! Утре ще имат ли клипа хората, които го гледат? Не се знае. Не се знае. Сряда със сигурност. С утре не гарантирам. Не се знае за утре. В сряда със сигурност ще бъде пуснат клипа, ако не за вторник, сряда, но така ли иначе утре май няма кой знае какви мачове. в понеделник клипа, така Да. че преди мачовете. Да. Берое, цеката откриват мач. Чакай да записвам. Там е за мен е двойка. Берое, ЦСКА 1948 Двойка за мен е това. и според мен е двойка. Не, пиши двойка, аз по-ще ги такова. Добре. Така ли то е ясно, че е на подред ги караме. Добре. Черноморе Ботев. Черноморе, Ботев, Враца, единица. Ботев, Пловдив или Ботев, Враца? Ботев Пловдив. Ботев, Пловдив. Ботев Враца и Враца Хебър. Черноморе, Ботев, Пловдив. Тук много се колебая между едно и Хикс. Тук пускаме една двойка, е така да видим какво ще Аз пък стане. давам единица. Ти даваш единица. Аз давам двойка. Рискувам. Защо така ги таковаш? Тонката Дидо. Тук горе пише Антон, тук пише Дидо, сега ги разменяш. Да, Хептен обърка, браво. Ти няма да ти се равняваш горе, нали? Така. Хебър Ботев Враца. Хебър, Ботев, Враца, Тук единица. Аз го казвам пък Хикс. Трябва да има малко... Добре, той има. То ние само Малко му джигер. премаш. И пари еднакво. М. Славия Левски. Добрата стара Двойка. Славия. Славия. Хиксче. Хиксче. Аз съм Аз за пък Хикс. що си мисля, че е обращалка някаква, ама не знам. 1-2, ако ще обращалка, ще е 1-2. Нямам идея. Пиши ми обращалка 1-2, аз пак ще сложи мача с обращалка. Всеки кръг трябва да има по един. Добре, след това. Лудогорец с Локо Пловдив. Ето това е вече много интересен матч. Между другото, който... Единица. Край на локс. Единица. Етър Пирин. Етър, Пирин. Тук е двойка за мен. За мен е единица. Как Ето, е разминаваме Етър, се бе? на доста мачове. Ние в момента само първа мач е еднакъв. Крумовград Арда. Хикс. Мам. Хикс де. Двойка. Арда не са лоши, ще се окаже. Добре. И ЦСКА срещу Локо София. Единица. И аз мисля единица. Първи и последния са нееднакви. Се надяваме, че поне последния ще го познаем. Аз се надявам на последния да го познаем и както се надявам ти да познаеш... Не, Левски не искам да го познаеш. Да познаеш Лудогорец. Така. Така, набързо да ги кажем ли пак? Набързо или не? Няма смисъл. Няма те смисъл. Хората ги виждат. Може да си ги върнат. Ако не ги нещо. гледат, не ги виждат, но Да. да речем, че ги виждат. Ако... Преминаваме към световен футбол. Аз искам да започна първо с Байер Мюнхен. Байер Мюнхен, какво Това имаме за тях? Я да видим каква статика си ни отделил. То не е статика, то е картинка. Аз не съм гледал септември Трета месец. година последователно в началото на сезоните, в случая септември, август, Кажи, септември, бе! бият Бохум с 7-0. Кажи, бе! Ма това наистина ли е ставало, Да, така или? наистина е така. Трета година подред. Аз знам как да го играя другата година, брат. Горките Бохум. Аз знам как да го играя другата година. Това знаеш какъв Парис? И после имало... Чичовенци е бил... И после се чудиме как вратаря си дърпал ръцете, като се хвърля. Гледайте какво става. И това е в Германия. Не в Италия, не в България, в Германия. Дето... Не знам какво да кажа. Може би просто Байер Мюнхен играят до 7 гола и просто спира да играят.
Ами има една, между другото, много интересна приказка, при много години ми я беше казал един специалист по залозите в един така букмейкър, който се ходеше на място и се пускаха фишчета, всички знаем кой е. Който ми беше казал така: момче, Байер Мюнхен, ако могат да те бият с 5 гола, ще те бият с 6. Така че, ето, те даже бият с 7. Явно Байер Мюнхен... Значи с 5 са трябва да бият, така ли го разбирам? Или с 6? Знаеш ли между другото кой е най-несигурният резултат в футбола? Да, много на по време. Срещу Славия. Така. Показваме нещо, дето си го пратил. Да. Аз съм пратил нещо, което е много интересно като статия от изминалата седмица от евротурнирите. Дик Адвокат дава следното интервю. Неразбираемо е. Адвокат? Това е един той е един холандски треньор. В момента не знам на кой отбор е треньор. Не е адвокат, но може би ще стане след тези негови думи, защото във футбола явно не е това, което трябва да е като разбиране. Поне от това, което е казал. Неразбираемо е как такива отбори се допускат в европейските турнири. Това каза на полувремето Дик Адвокат по адрес на Зрински Мостър, след като тогава губеха матча си срещу АЗ Алкмар с 0-3. А в процес на срещата Зрински вкара 4 гола и ги биха с 4-3 и АЗ Алкмар не знаеха къде се намират. Така историческа победа в евротурнирите. Това какво ти говори? Че не трябва да слагаш рибата преди тигана. Нали така? Голяма обращалка си е това. В футбол не един или два пъти са показвали такива неща. Не, то в случая фрапиращото не е толкова обращалката, колкото думите на един известен треньор, който е адвокат. Омаловажава толкова много един отбор участник в евротурнирите. Немалко отбори са губили с 0-3 мачовете си на полувреме в евротурнири и той реши да оплюе Зрински Мостър и те им таковаха майката после. Не трябва да се бърза. Не трябва да се бърза. Новата професия на Дик Адвокат е... адвокат. Той беше тъп. Добре, дай да видим сега. Англия, да изкоментираме набързо дербито Арсенал Тотнам. Да, имаме едно дерби, както ви казах по-рано днес. Ще говорим и за този матч. Ливърпул Тотнам. Дай сега първо Арсенал Тотнам да говорим. Искаш да говорим за изиграните мачове? Само за Арсенал Тотнам, защото е дерби. Имаше едно дерби в Англия. Трябваше да викнем един всемогъщ разбирач на Арсенал. Христо Филчев. Филчо Денисов. Да, Филчо Денисов. Следващия път или той, между другото, аз го попитах, каза, че трябва да му се дават пари за това нещо. Не знам сега защо така. Колко ще ни дава той на нас? Ако ни дава, послушам. До 20 лева ги приемам. Над 20 лева по банков път денка. Така че като цяло Хюминсон 2 гола. Ами Арсенал са доста жалки като цяло. Така. Арсенал... Няма да са шампион тази година. Това е ясно, че няма шампиони. Да не кажете, че мразиме артилеристите. Не, просто първо, че Тотнъм са ми най-симпатичният отбор в Англия, защото не гледам английско, а те са отвратителни. Така, и второ, че... Да, и второ, че тонката е от Ливърпул, така че... Не съм от Ливърпул, бе. От Юнайтед ли си? Не, от Сити съм. Аз като почна да гледам английско... Как може си от Сити, бе, човек? Като почна да гледам английско... те тогава бяха тия Сабалета и Мартин Петров в Сити. И Божинов. Мартин Петров там беше заминал. Но Балотели... Имаме новина, имаме фен на Манчестър Сити! Ще има много, бе. Как има много, бе, човек? Балотели... Чува се как не си от Лудогорец. Балотели е най-големия. Как не си и от Лудогорец, освен от Сити? Това се чуда. Значи, по принцип, като почнеш да гледаш футбол, много вероятно да в полизиране да ти падне отбора, който играе най-добро в момента. Да, бе, така, това стана от Интер. Тогава аз, като почна да гледам английско, по принцип се кефих на Ливърпул, не съм бил фен. Нали? Обаче пък за сметка на това Сити човек просто мачкаха с двама централни нападатели, тотално атакуваш футбол. Нали? Което не е най-печелившите по принцип тактики, но се е кръста за гледане, е интересно. Между другото, само да вмъкна, да не забравя, понеже споделих, че съм фен на Интер, специален поздрав за феновете на Милан. Здравейте, Петичка, здравейте. Така,
Да преминем, остави го този мач. 2-2 в някакво лондонско дерби. 2-2, Дуспа, 2 гола на Хюн Минсон, 2 гола, втория, т.е. първия много труден, между 4 човека, топката едва мина. Като цяло го харесва момчето, Мадисън и той е готин да го таковат артилеристите, Сега ще викна вратара на Крумовград да покаже за артилеристите какво си мисля. Тига, бе, няма да... Махам с ръчичка, бе. Работа. Всеки знае за... Дай да покажем следващия кръг въпрос. И да обърнем внимание, там вече има пак дерби, или поне по-мач с по-голям заряд и пак е на Тотнам. Ливърпул-Тотнам! Тотнам-Ливърпул. Идваме към Ливърпул и Тотнам. Обаче има един човек, който е запален ливърпулец. Кой? Перси Арми. Перси Арми може ли снимка? Така че да го поканим Перси Арми е тук да сме за първи път над 200. Супер, ако е на вид да дойде да заповяда да обсъдиме Ливърпул. Защото за Тотнам няма какво да кажем, ма Ливърпул поне ги обсъди. Не се знае, то тогава след мача ще е тегало. Аз мога сега да дам един залог, че той няма да дойде, ако Тотнам победи в този матч. Ще видим, ще разберем. Да. Така че каним го официално. Между другото, с Христо Стефанов от Павел Колев и Ицака съм си... Договорил си се, разбрал си се. Да, подписахме договор. Супер, браво. На 8-я матча, на 9-ти събираме се, гостуваме и той е тук. Пак ще е над 2,5. Супер. Така че следващия път живот и здраве с Перси Арми, ако приеме и после с... Надяваме се, надяваме се така да се случи Ицака, нещата. да, и да се надяваме да седя така навиде на глава, да сме ги били 3-0. Между другото, между другото, тъй като най-вероятно ние тази седмица втори епизод няма да направим. Няма нужда. Трябва да таковаме и за следващия кръг на българското първенство. Прогнози. Защото ще ги ставим. Дай да видим дали има кръг, защото може... Има. Ето го. Тогава е дербито. Не е дербито тогава, тогава е друго дерби. Супер! Нека изкоментираме набързо прогнози за този кръг. Ти да видиш. Пускаме прогнози и за следващия кръг, тъй като няма да има епизод до тогава. Добре, че се сети на време, между другото. Слушам те. Казвай мачовете и да даваме прогнози. Това е, пак напомням, следващия кръг. Не този, който предстои след него. Не междинния. Да, не междинния, а редовния кръг от първенството. Да. 12 кръг, Ботев Враца срещу Цеката. Пак почваме с Цеката. Двойка. Чиста двойка. Тук няма какво да стане. Така. После. Ботев, Пловдив и Берое, Стара Загора. Единица. Твърда. Там е много гадно сега, защото... От тия единици, брат. Няма как да ни излезе. Добре, сега заради тебе ще дам. Режа си главата. Режа си главата, ако Ботев Пловдив не бие Бероев Пловдив. Заради тебе, да. Дербито на Тракия е това, между другото. Да, обаче пък Ботев... Ето, ограждам го, да не кажеш после. Имат проблеми с головите на техните... Ограждам го, защото това е твърда единица. Добре, бе. Давай сега да видим нататък. Не мога да стиснеш. Арда Велико Търново. Играйте го, Ботев Пловдив, Берое единица. Арда Велико Търново единица е пак за мен. Арда. Етър. Единица, да. Така. Лок София, Черно море. Хикс. Двойка. Двойка си това? Добре. Всякъде. Добре. Охо, ти гледай, има и друго дерби. Левски София срещу Лудогорец. Левски, така, София, че... Лудогорец. Според мен този матч е Хикс. Хикс, Левски и Лудогорец винаги е на Хикс, бе, човек. ЦСК и Лудогорец. Като матч е в София винаги е на Хикс положение. След междинния кръг ще го знам със сигурност какъв ще е матч. Като матч е в София винаги е на Хикс положението. Като Лудогорец гостува в София. Аз на Хикс го мисля, между другото. Пиша ти го. Да, даже го мисля повече единица, отколкото двойка. Като трябва в процентно съотношение. Да, съгласен съм. След това? Хебър срещу Крумовград. Единица. Стига те как? Това матч знам къде го игра, там е много ушано. Какво да го играш? Крумовград са гости на Хебър. Янковат. Двойка ли? Янковат. Как двойка? Добре. Янко с спасяне на Дуспа. Пирин Славия. Пирин Славия. Двойка. Двойка. И аз мисля, че Славия най-после ще излезе от тази дупка. Лок Пловдив в ЦСК. Тук е тегаво вече. Хикс. Ние следващия кръг с кой бяхме? Ние сме следващия с домакина Лок София, ще починат малко. Лок София... Няма да пътуват, имам предвид, не че ще е лесен матч. Ще си починат малко.
Тук ще го играя с червените очила и дам двойка. Чакай бе, ние бяхме гости на Ботев сега, нали? Да. Домакини на София и гости на Локо. Те под Пловдив, София, Пловдив. Било майката. Не бе, те, защото той нарочно е така, да му е междинния кръг да сме се в София. Как го виждаш ти Локо Пловдив ЦСКА? Двойка бе, ама с червените очила. По-скоро искам да е двойка. Казваш сега, трябва да дадеш прогноза, не мога да кажеш, после аз знаех, че е Хикс заради очилата служих като Левски Лудогорец, се тройката, омаче сте хубаво да има, трябва да дадеш някаква двойка, казвам, да. Добре, това са прогнозите ни за този кръг, за следващия, всъщност за последващия и реално мисля, че обсъдихме абсолютно всичко, което имаше да се обсъжда. Да, лайквайте, шервайте, коментирайте, споделяйте дори, споделяйте. И за гол на кръга. За гол на кръга, за прогнози може да давате, дайте си трите най-добри треньора в коментарите, които са според вас. Него. Псувайте ме мене. Псувайте го него. Не. Няма никакъв проблем, въпросът е само да подпомогнете каузата и българското първенство да го издигнем на пиадестал. Чао. Да, чакай малко, чао. Чао. Искам да кажа нещо много важно. Отивай си, давай, тръгвай си, чакай да застана по средата. Така, искам да кажа нещо много важно. Господин Перси Армилов, пак го подканвам да заповяда. Ето тук ще му сложи един транспарант голям на Перси Армилов. Директно от къщата на инфлуенсърите да дойде да гостува тук. Това е. Айде, чао вече. Чао.